Така, значи сега натискаш и тук на абониране, ставаш абонат през VRBG, гледаш всички клипове, благодарим ви. Сега се наслаждавайте на видеото, много е хубаво. Така, ето абонирайте, ето пак ви го показвам, ето това червенкото. Ето тук лайк, струшите лайк бутона, тук коментарите. Може да ги напишете по едно коментарче. Благодаря и тук до скоро. Това беше само от ZveraBG, вие ще видите и друго. Така, здравейте на всички, аз съм ZveraBG и днес продължаваме с Wero, както виждате. Има нов апдейт. Вие сте го виждали, аз от него тогава започнах да снимам. Много ме дразни този апдейт, но какво да се прави, хора, вече снимам с друго приложение, защото повече ми харесва и да, и е по-хубаво е за използване. Или пък на мен повече ми харесва. Ще сложа как се пише отгоре, отдолу в описанието. Ще сложа как се пише но. Вече събрах човек на 104 ниво. Така. Хари 1 се казва, който си познае героя, веднага да ми пише в коментарите. Чуда се между него дали да го направя такъв съветник, като Йонито. Ето, ако Йонито се познае, веднага да ми каже. Ако е то красавец се познае, веднага да ми каже. Ако тази героиня се познава и тя задължително да ми каже, тя никога не е напускала отбора. Дори тогава бях ниво. Не помня даже кое ниво, но беше скоро това. Още беше времето на комунизма. Искам да ми кажете приложения, как се свалят интро. Това ми е Мирака. Интрото. Така, хора. След това ми е Мирака. Толкова искам интро. Всички си имат интро, само ZveraBG няма. Само ZveraBG няма. Всички имат, само аз нямам. Ето както виждате. Там дето пише до. До ре ми фа сол ла си до. Утре имам час по математика. Не стига, бе. Ужасно, хора. Ама ужасно. Ужасно, че имам час. Ама какво да се прави? Само тогава имам час. Ама толкова ми дразни, че толкова се нервя, като имам час. Така, толкова се дразни, бе. Защо, бе, човек? Защо, бе? Толкова хора обичам. Ето, ако се познае Скорпион БГ, да си знае, че е много як. Ама ме дразни, защото се на 20 години. Няма да казвам годините на хората, аз му ги знам. Аз ги знам. Ники 33 е на години. Така. Хора, клиповете са много кратки. Само да ви кажа. Може да минем сега една снимка. Чакайте малко. Така. Ако имам заминаване. Ето е, хора. Ето е същата дето обичам. Ние ще минем, хора. Така, забличаме се. Хора, благодаря ви за
28 абоната направихме, пичове. И знам, че не играя много, ама когато се прави хора, много се зарибих по Clash Royale и изведнъж викам, аре гледай си работата и затова спрях да играя. Да бе, тук си развалям Hero Zero-то. Я си гледай работа, бе, я си я гледай, бе. Аз пък да не съм някакъв тъпанар. Такъв тъп. Ще оставя красивия герой за един мръсни карти. Да за нищо не стават. Само легендарните ги бива. Тихо. Все едно не съм го казал. Надявам се това да не сте го чули. Аз май го казах твърде силно. Тъй, че сори за хората, които не харесват, които обичат Clash Royale. Това е моето мнение. Мръсник. Така ги мразя. Оле, аз нямам. Ще помолим, приятели. И след това ще се върна, когато получа. И ще се върна, когато получа видео. Така, хора, вие чакайте една секунда, даже няма и толкова. 1 час, хора. И сега, човек, ако загубя, аз съм прост човек, слаб. Чакал съм 1 час, затова моля те, не ме проваляй. Yes, бе! Моля ти сега да пия и останалите. Моля. Какъв е това, бе? Така. Чинграка, крика, канга, къмбро. Както видяхте, ползваме на фалшиво интро. Така, натискате така, натискате абониране. Ето още един път да ви го покажа. Харесвайте клипата. Ето където напишете коментарчето. До после. Довижда. Какви ще закупи? Стига бе, човек. Толкова се дразня, толкова съм тъп. Така, махаме легендарно. Sorry. Sorry, bitch. Get up the way. You can't see me. Не можеш да ме видиш. Дидо, you can't see me. Не можеш да ме видиш. You can't see me. Та, хора, мисля това да е всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да усетите по един лайк и да се абонирате за моя канал за клипове всеки ден. Това беше Звера БГ. Коста, довиждани. Тъмно е вече. Часът е 20:30. Така, хора, благодаря, че гледахте видеото. Довиждани. Друго ще ви задържа още малко. Хора, на Clash Royale и на Trollface няма да игра повече. Само да ви кажа, че може да започна клип с такова, как се казваше? Казваше се... да се забоя, знам, че е малко стара игра, но какво да се прави. И така, хора, това е всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, то как е набил, бе?
Това не е възможно да ме би. Гледай го, бе. И това хора, това бях аз. И good boy.